филма. Здравейте, скъпи зрители на TV21. Вие сте във филма с мен, Явор Тодоров, познат още като Явката Дълъга. Това е предаване, в което си говорим за филми, в което аз изподелям своето мнение за някакви неща, делям интересни факти. Нямам претенциите да съм кинокритик, да разбирам кой знае колко. Надявам се моите думи да възбудят дискусия сред запалените киноманяци. И ви моля да не ме съдите строго. Да започваме. Днес ще говорим за един от най-амбициозните и завладяващи филми на 21 век. А дали е така? Ще видим. Inception, който на български го превеждат Генезис. Ще разгледаме сюжета, символиката, актьорския състав и интересни факти за създаването на този шедьовър. Задръжте дъха, защото навлизаме в света на сънищата. Inception разказва историята на Дом Коп, експерт в проникването в сънища, който трябва да осъди идея в подсъзнанието на наследник на корпорация. Филмът изследва теми като реалност срещу илюзия, силата на идеите, вината и изкуплението, а финала, о боже мой, финала. Той продължава да предизвиква дебати, но ако не сте го гледали, няма да го издам. Не сте изтървали много. Но сюжетът е само върхът на айсберга. Нолан създава сложна структура от сънища в сънища, където всяко ниво има свои собствени правила и временни рамки. Това не само добавя напрежение, но и кара зрителя да се замисля какво е реално и какво е илюзия. Нолан използва уникални визуални ефекти, за да създаде свят, който нарушава законите на физиката. Помните ли сцената с хотелския коридор, който се върти? Аз лично я помня. Тя е заснета с истински ротиращ коридор. Топчето, което използва, е символ на връзката му с реалността. То не е точно топче, ми е някаква тъпотия. Тотем им викат. Времето също играе ключова роля. Филма е на Кристофър Нолан, естествено, че ще играе ключова роля. То се разтяга в сънищата, което добавя още напрежение. Освен това, архитектурата на сънищата е нещо уникално. Ариадна, архитектът на сънищата, създава, не ги давя, светове, които са визуално зашеметяващи, от градове, които се сгъват, до безкрайни стълбища. Всичко това е направено с минимално използване на CGI, което значи Computer Generated Image, което прави филма още по-впечатляващ. Леонардо Ди Каприо, като Том Коп, предава вътрешната борба на героя си между вината за смъртта на жена му и желанието му да се върне при децата си. Неговият израз на болка и надежда е толкова убедителен, че кара зрителя да се идентифицира с него. Лично мен не толкова. Елиот Пейдж като Ариадна е архитектът на сънищата. Тя не само създава светове, но и помага на Коп да се изправи срещу демоните на миналото си. Нейната роля е ключова за разкриването на подсъзнанието на Коп. Том Харди като Имс добавя чар и хумор към напрегнатия сюжет. Неговият персонаж е майстор на превъплъщенията, което го прави незаменим в екипа. Като мен във всеки един екип, в който някога съм бил някога. Кристофър Нолан е започнал да разработва идеята за Inception още през 2001 година, но е отложил проекта, защото е смятал, че технологиите по това време не са достатъчно развити. И е нямал пари човека. Все пак тогава Мементо е направил тъкмо. Май. Откъде пари не е бил утвърден, гениален режисьор, който е в момента. Сценарият е бил толкова добре структуриран, че студиото на Warner Brothers е дало зелена светлина на проекта без да иска промени, което може би е рядко срещано в киното. Нолан е казал, че е искал да създаде филм, който да провокира мисленето и да остави зрителите с въпроси. И той определено е успял. Да, аз имам много въпроси. Защо по дяволите този филм е толкова прехвален? Актьорите са тренирани да се движат в тази среда, а камерата е монтирана на специална платформа, която се върти синхронно с декора.
За сцената, където градът се сгъва, е използван огромен модел на Париж, който е заснет с високоскоростна камера. Ханс Цимер е композирал музиката. Има си Ханс, да не е Ханс Цимер. Другия геня. Да. Базиран на бавното забавяне на песента Non je ne regrette de rien на Едит Пиаф, който знае френски, моля да ме поправи. Това е направено, за да се създаде усещане за разтягане на времето и сънищата. Цимер и Нолан са работили в тясно сътрудничество, като музиката е композирана преди да започне снимките, за да повлияе на ритъма на филма. Нещо, което между другото Серджио Леоне е правил в своите филми. Музиката е имал предварително и снимайки филма е пускал да слушат актьорите и да извършват определени движения в ритъм. Хитро, а? Леонардо Ди Каприо е бил първият избор на Нолан за ролята на Дом Коп. Ди Каприо е привлечен от психоложката дълбочина на персонажа. Тук ще поспоря с своите сценаристи, защото аз лично не виждам кой знае каква психологическа дълбочина. Дори героя е доста плосък. Освен, че знаем, че има някакви проблеми с децата и с жената, което повечето от нас имат. Не се разкрива кой знае колко за неговия образ и какво му се е случило в миналото и какъв човек е той, освен, че е маниачен да влиза и да излиза от сънища и това е много голям кеф за него. Значи, влизаме в сънища и това е. Няма, между другото, и злодей да кажеш в филма някакъв по-специален. Кой е злодея? Килиан Мърфи, ма той още няма хабер какво се случва. Както и да е, в главата ми звуча по-интелигентно, отколкото като почна да говоря. Джозеф Гордън Люит е прекарал седмици в тренировки, за да изпълни сцената с хотелския коридор, където се бие срещу охранителите. Както се досещате, аз вече имам лек бив с този филм. Ще го кажа така. Кристофър Нолан беше много любим мой режисьор до 18-20 годишна възраст, когато още нямах никаква представа от нищо. Когато излезе Inception, аз не го гледах веднага, гледах го с 2-3 години закъснение и бяха ми надули главата колко велик филм е това и като го гледах, не бях очарован, как да я кажа. Сложност, обаче не е чак такава сложност. Плоски герои, един голям спектакъл за сметката на спектакъла. Това естествено е лично мое мнение. А пък за Интерстелър, ако стане въпрос, въобще не ме включвате в разговора, защото този филм е най-прехваленият филм. Може би след Inception, Интерстелър е най-прехваленият филм. Марион Котияр, която играе Мо, съпругата на Коп, добавя една меланхолична елегантност към ролята си. Филма завършва с отворен край, който продължава да предизвиква дебати. Нолан е казал, че финалът е оставен умишлено двусмислен, за да провокира зрителите си да задават въпроси за реалността. Аз имах проблеми с този финал, значи няма да го спъвам за този, който не е гледал, но тогава любимия ми жанр беше, или вече беше почнал да ме омръзва, само такива филми с усукани филми към аз, с неочакван край. И след като си гледал 20-30 такива филма, вече е трудно нещо да те очуди. И когато свърши Inception с въпросната сцена, аз бях дори леко изнервен, защото ми се стори посредствено. Дори на крехката ми тогава, колко 22-3 годишна възраст. Може да съм бил прост, но не чак толкова прост. Бюджетът на филма е около $160 милиона, но той успешно спечели над $800 милиона по света. Филмът е номиниран за 8 награди Оскар, включително за най-добър филм и най-добър оригинален сценарий и печели 4 за най-добри визуални ефекти, звук, монтаж на звука, операторска работа. Филмът е вдъхновил множество теории, анализи и дори академични изследвания, които разглеждат неговите философски и психологически аспекти. Общо взето, Inception е филм, който провокира мисленето и оставя зрителя с повече въпроси, отколкото с отговори. Напълно съм съгласен. То е майсторско произведение на Нолан, не чак толкова майсторско, което обединява сложен сюжет, дълбоки теми, впечатляващи визуални ефекти и не толкова добра работа с камерата. И все пак, скъпи зрители, това е само част от всичко, което мога да кажа за този филм. Както разбрахте, моето мнение за него са смесени. И осъзнавам, че така ще се навлека много неприятности с феновете на Нолан и на този филм специално, но до някъде може би това е, което искам да предизвикам дискусия.
която може да се развие в социалните мрежи на TV21, където вие може да изразите всякакви ваши недоволства. Надявам се и някаква друга похвала. Това беше от нас за тази вечер, сутрин или обяд, зависи кога го гледате. Ще се видим следващия път, а вие останете с TV21. Чао!